Здравейте хора, аз съм Зак и днес ще цъкам малко на Don't Starve Shipwreck. Това е една доста готина игра. Това точно е DLC за тази игра. Както виждате, аз имам цъкал доста, обаче на първия... Умирам доста, както да е. Това е Rage of Giants, а това е Shipwreck. Има си обикновен, нали? Аз съм цъкал нали малко, отключил съм този чарактер, който е много силен, тази е някаква и не ми харесва и затова ще се държам към я този, защото той не го харесва. Те? Еми да, Shipwreck, не може да си направим нищо на World-а. Да започваме. Мисля, че ще бъде доста забавно да играем, дано да не умирам както всеки друг път. Но макив тази. Така. Да, благодаря. Наистина беше хубаво. Преди да са блъсни. Както виждате, още от започването си започнах да събирам ресурси. Е, бахта, ня. Не можеш ли тук да има някаква огромна сграда или пък нещо по-лесно, като например 8 20 флинт, 20 пръчки и 1000 волт. Шибам се, това ще е много. Това ще бъде прекалено много читърско. Аз не харесвам читър. Е, излъг. Харесвам читването, зависи да е умерено. Опа, снейк, махай се от... сега... Какво точно търся, нямам си на представа. О, това търся. Трябва сега още едно такова. Едно, две, охооо, това е много голяма работа е. Да, тази пръчка ще ми трябва. Малко храна. Да махнем това, да вземем това, защото мисля, че са доста важни тези неща. Както виждате, могат да се ядат, не знам какво са това лимпети. Лимпет. Не съм много сигурен, може и знам какво са, но не мога просто да го обясня. Ня, си надея. Това е доста голямо, както виждам. Както вие виждате също, освен ако не съм единственият, който е гледал това видео, даже няма да го гледам, просто съм играл на играта. Хайде да е по-бързо, тук няма ли нещо запално? Тогава аз ще направя нещата забавни. 0, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не хвилят 4 лишни трябва. Бах, това е работа. 1,
надо это все теперь. Не уже такие сброя. Майка вообще человек. Така. Добре, добре. Да знаете, утре, наверное, что снимем на арка, как не лагба. Страшно много. Така, имаем лодка. Много добра новина. Не трябваше да тръгвам сега. Но вече съм прекален далеч. Ай, мога да си крафна точка по всяко време. За така е празна нощ, мисля, че ще издържа. Трябва да пикапаме силите, защото той храни доста. И като казвам, просто имам предвид много доста. Още малко. Още малко. Каждо е хардо. Не могат ли да се язят? Мисля, че могат да се язят. Аз съм доста мокър. И друг остров. Йей! Тук има кошер, няма да го атакуваме. Със сигурност. Е, поне сега. Да взема тези. И това. Става нощ, става нощ. Събирам си аз малко пръчки, събирам се. Което също не е чак толкова лошо. И ние търсим точно това. Ще видим. Така, на този остров би трябвало да има още малко камъни, така че ще ги потърся. Защото ще ми трябват. Като мои мони. Ще си снете от клавата ми. Окей. Кой ли ще стане, ако наречете ме лут, но ще пробвам. Не! Спаси се дърво, но не за дълго. Мисли си, че ще се спаси, но това не е вярно. Защото сак. Иска да види какво ще стане. Ето, даже го показвам къде е. Това е ново за мен. Какви са контролите? WSD. Добре, това го знам. F1. Primary, secondary. Да. Force attack. Това са напълно нови контроли за мен. Уоу.
Добре, явно на този остров няма повече голд. Тъжен съм. И то доста. Да, а сега... Те неща ми взеха... Няма се тази така, нали знаеш? Абе, наве. Айде ти да дропна тя. Добре, не се заинтересуваме към това. А към това... Айде тя просто ги пани идиот с идиотата. Идиот, не знае какви път върна. Тя маймуния няма да ги хвана днес точно. Откъде ми къде? Баба? Какво да го правя? Хубавен хубав. Еми, ще се задържа. Ще се задържа. Топам да не. Йо, там опара. Чът. Майнцер, кук. Дей па и изгруда. Моите неща ще тя да кръя. Чът, чът. Чът, чът и чът. Е, бах ти най-вите бокуци. Чайче. Това тука. Трябва ми още много дърво на... Едно дърво. Че е буклук? Не бах, че е нагля. Мога ти пъл на ня отиде от тъп кради. И къде ме е мисото? Не! Не, не. Абе. Фак. Не, не. Шня. А, мет. Кук. Не, не мога. Беше добре. Това е това дърво, ако отрежем, мисля, че ще имаме достатъчно за раница. Здравей, челички.
Так, трябва да се направя бакпак. А тя раци скоро ще бъдат убивани. Така, така, хора, мисля, че този епизод тук що свърши. Довиждане до другия път. Както виждате, днешно първият ден. Скоро ще минем и вторият. Ами, да. Довиждане до нови срещи. Довиждане.